Мой гост сега е депутатът от БСП Крум Зарков. Да не би да ви звучи много екзотично тази идея? Не, вижте, много показателно беше този разговор по няколко причини, но по същество господин Стаматов се вълнуваше от това да проследи гласа си, но не мисля, че поставя проблема там, където е. Проблемът е, че действително българите в чужбина не могат да гласуват по преференции и гласовете им се разпределят поради простата причина, че те нямат собствен избирателен район и се разпределят спрямо избирателните райони, които съществуват. Една от идеите, които трябва да се работи, които бяха на дневен ред, но за които в това този парламент естествено няма да остане сила, е да се създаде избирателен район чужбина. В чужбина. Това е една. Първи въпрос, който трябва да бъде поставен. И това е много тежък въпрос, защото ние, нашата конституция установява мандатите да бъдат 240, т.е. когато отидат на друго място, трябва да бъдат взети от някъде. Въпрос с голяма сложност, който този парламент нито за секунда. Този парламент е много по-лесни въпроси не реши. Не, да, този парламент само с машините, ако се върнем назад и видим колко пъти бяха въвеждани, колко пъти бяха отменени и как се вкараха насякъде и накрая свършихме с един миш-маш. Да, този парламент не реши този въпрос. И още нещо. Броя на секциите, господин Стаматов отбеляза, той е по волонтаристичен начин определени тези лимити. И те са с политически причини. Една партия счита, че ще има по-малко гласове за друга, ако са 35. Друга, че ако са 70, ще е по-добре за нея. Това разбирате, че не е избирателно инженерство начин, в районите. Не е начин, по който биха трябвало да се решават тези въпроси. И накрая и за последно, начина по който господин Стаматов казва партиите, те нямат воля, нали, също е много показателен, защото всяка партия подлежи на критика, всяка може да има и силните си страни, но партиите не са един субект. И едни защитават повече правата на хората, други по-малко по различни въпроси. За съжаление, след 30 години. Подчертавам на това, но понеже ни предстои много трудни избори, ще говорим за резултатите от тях и за евентуални коалиции, mm-hmm. които могат да бъдат направени. Едно от нещата, които трябва да направим заедно в тази кампания политици и избиратели, е наистина да въведем нюансите в сложните въпроси, които ни предстоят. Иначе няма да стигнем далеч. Много интересно, че всъщност и черните облаци са не само. Те пометоха електронното дистанционно гласуване, защото никой не постави въпроса за електронната идентификация, дори в документите, които сега се подменят. Този въпрос беше поставен в този мандат на Народното събрание само по един начин. Отлагахме въвеждането им. И казвам отлагахме, ето и аз казвам партиите. Да. Мнозинството няколко пъти отлага въвеждането на електронната идентификация, ключова за осъществяване на електронното гласуване. И за изборния кодекс, и въобще за изборните правила, както за всяка система, това са сложни процеси, които въвеждането им не става от днес за утре. Не случайно в изборния кодекс беше предвидил експериментални фази, както за машинното, така и за електронното гласуване. Ние обаче и сега начина... изборите са утре и разбира се, няма за нищо време. Вижте, господин Дръмджиев, с начина по който се законодателства, те експерименталните фази не служат за нищо, тъй като ако вие променяте закона на всеки няколко месеца на обратно, то експериментите, които се провеждали, губят смисъл. А имате ли отговор на въпроса, защо не се прочистват избирателните списъци? Просто има 4-5 въпроса, електронното, машинното, избирателните списъци, районирането, гласуването в чужбина, които от времето на Фидосова, ако не се лъжа, се стоят. Да, след това Майя Манолова... Ако говорим за списъците от 91-а година, стои нали? Въпроса. Да. Ние предложихме няколко пъти начин чрез активна регистрация, при това щадяща като усилие за избирателите, да се реши веднъж въпроса за изборните списъци. Сега защо не се решава? Две са възможните обяснения. Едното е защото някой има интерес да не се реши. И това е обяснение, което не може да бъде отхвърлено с лека ръка. Другото е защото администрацията е консервативна по своя характер и изпитва сложности да променя своя начин на действане. Как мислите, ще бъдат ли честни тези избори? До каква степен? Колко процента ще бъде манипулирането на гласовете на хората? Аз не мога да се ангажирам, но знам начин по който всяка манипулация да бъде сведена до минимум, не като броя, като ефект, и това е масовото участие на изборите. Масово участие, активно участие на гражданите на изборите, така дори някой да успее някъде да ската или да купи някой глас, като
пряко отношение, като общо отношение върху резултата, той ще бъде сведен до много малко. Това не се ли повтаря всеки път при това упражнение? Гласувайте, гласувайте, гласувайте. Да, но не, това е... А сега, като прибавим и COVID страха, моите впечатления са, че този страх естествено ще има своята роля, но хората съзнават, надявам се, такова е моето впечатление, вътрешното ми усещане, че хората съзнават високия залог на тези избори от една страна, от друга страна се появяват нови субекти, които може би предизвикат интерес в хора, които обичайно не гласуват. Политически субекти. И се надявам в крайна сметка наистина на активността да бъде, да не бъде нарушена от... опасността от COVID. Вижте, опасността от COVID съществува днес, сега, между нас, в глобално, всеки в моловете, да. В крайна дума става дума да преодолеем страха, страха от една власт, страха понякога от местни фактори, които натиснат, страха от COVID, но ако сме заедно като нация, ще успеем. Да започнем по горещите теми. Има ли някакъв ауфтакт, както казват германците, в отношението празен ход или изчакване от БСП по отношение на президента Румен Радев? Защо стана така? Защото впечатлението е такова, каквото и да казва госпожа Нинова и БСП. Значи, впечатленията за отношенията между БСП и Румен Радев от самото избиране на генерал Радев за президент непрекъснато се насаждат. Дали и ние имаме вина и затова зрителите ви ще преценят. Но от началото го атакуваха, че е много близо до БСП. Преди това го атакуват сега, че не е достатъчно близо. Истина... Не, сега извинявайте, господин Зарков. Сега обвинението, БСП... че не е БСП близо до... Аргументът върви на обратно. Нас ни атакуваха, че сме прекалено близко до него. Сега ни... Но вижте, извън всякакви коментари, нюанси... Каква е истината? Истината е следната. Румен Радев и БСП по основните въпроси и основно по въпроса за отношение към това правителство, към този модел на управление, седат на едни позиции. Корнелия Нинова оцени мандата на Радев като успешен. Поздрави момента, в който той е направил своята заявка за втори мандат. Практически всички вета и днес, понеже има ново сезиране на Конституционния съд от страна на президента за начина на законодателен процес, това, за което говорихме преди малко, съвпадат. И тогава се появява това, този ауфтакт. И това, защо тя казва след изборите, а не го казва сега? Не, тя е обвързана със своите процедури. Тя не може да каже уставно днес избираме президент, защото има процедури, номинации. Но би могла да каже моето лично мнение, че ние трябва да подкрепим. Ако, как казвате, другарите подкрепят това мое мнение, ще го гласуваме. Тя би могла, тогава сигурно щеше да бъде атакувана по други причини. Но няма значение. Това, което се опитвам да кажа, че има значение, че имайки предвид съвпадението на позицията, абсолютно позитивната оценка, която даваме на неговия мандат, поздравленията за това, че той има смелостта и достатъчно рано заявява втория си, плюс подкрепата, която спонтанно получава от огромната маса на социалистите сега, извън нея. И сега. Честно ви казвам, сега последните дни, честно ви това. Казвам, аз не виждам никаква интрига в въпроса дали БСП ще го подкрепи, когато дойде време. Как я измерихте тази подкрепа? Защото това, което казвате, е много важно. Вие казахте огромната подкрепа последните дни на социалистите. Как го усещате? От разговорите? Аз се измервам, да, най-вече от моите ежедневни и непрекъснати контакти с тях, а и в интерес на истината. Не само сред социалистите. Мисля, че Румен Радев и това нямаме нужда от социологическите проучвания, с които започнахме. Баячки, да. Се ползва от много голямо обществено доверие. Това е една тема, по която няма проблем в БСП. Отношението към Румен Радев, доколкото разбирам думи. Не, според мен няма проблем. А откъде идват тези напрежения изобщо между ръководството, госпожа Нинова и организациите? Сега последно, благодарение на Фейсбук, хората имаха възможност да видят едни не много приятни сцени по време на градската конференция в София. Избора и реденето на листи и депутатски места е много деликатен и свързан с напрежения момент. Още повече, че ние имам предвид БСП, по публичност сме не само републикански, а сигурно и европейски шампион. Всичко е показано. Откъде идваше тогава напрежението? Напрежението идва от факта, че хората се стремат, различните партийни членове се стремат да получат достатъчно доверие, за да са началните места в листите. Това не е само проблем на лична амбиция. Не, като казвам лична амбиция, не го казвам с нещо лошо. Просто всеки, който в политиката се опитва да... Краси Янко го няма, Герго го няма. А това е коренно различен въпрос. Това имам Той предвид. Не е свързан с листите, да, прощавайте. Напрежението откъде идва? Защото... Не, това напрежение идва от
съвсем друго нещо. Напрежението с Георги Гергов идва от неговото изключване. Чисто и просто. Напрежението с Красимир Янков идва от след като той не се представи доста добре на прекия избор и желанието му, а и в крайна сметка той напусна БСП и осъществява собствена партия, доколкото разбирам. Какво казвате на тези, които в или извън БСП казват, че Корнелия Нинова има еднолично управление, че води БСП към еднолична партийна власт? БСП не може да бъде управлявана еднолично. Това, което сега говорихме за листите, го показва. Значи БСП не може да бъде не от Корнелия Нинова, не от тези преди да, нея. Но все пак тя отстрани своите противници. В смисъл? Ами, няма ги Гергов, няма го Янков. Не, виждаме, че тя е твърд лидер. Критици ги няма на челни места в... Ама те наистина ли ги няма, защото я критикуваха Корнелия Нинова? Вижте, това, че тя е твърд лидер и поставя въпроси, които от много дълго време стоят за решаване и те биват решавани по един и друг начин, и че тя има отношение към това решаване, тъй като председател и като пряко избран председател има своя авторитет пред колегиалните органи, е факт, но все пак отговорността не е изцяло и само нейна. Удобна опозиция ли беше БСП? Защото това е едно от големите обвинения. Дори, за да не влизаме в конспиративните теории, мнозина казват, че автактът също е бил удобен за Борисов. Ама ето, вижте, тъй са свързани на въпросите. Примерно, не може някой в БСП, защото и това се появява, че БСП, видите ли, някой от БСП се е договорил с ГЕРБ. Това не може да стане. Ма не Корнелия Нинова, не Крум Зарков, не който иде, защото тези отдолу и различните това, те са жива маса, която много ясно показва своите настроения. Тоест, такива договорки предварителни и така нататък са просто невъзможни. Те не са възможни политически. Както и широка коалиция, нали? Защото сега отиваме към това. И струва ми се, че не само за БСП и за всички, които апелират за промяната, ще бъде много трудно да влезнат с тези, които искат да променят в някаква широка коалиция, пък била тя и обяснена под някакво мото. Нали видяхте тези три предложения, разпространени от родното трио за последния шанс за някакъв общ знаменател на тези политически сили с анти-ГЕРБ, без Бойко Борисов ГЕРБ, без Гешев, с контрол върху него, евроатлантическа ориентация и парламентарна република. Вие подписвате ли се под тези предложения? Аз, честно казвам, не съм видял конкретно трите точки. Е, така звучат. Да, тези предложения предполагам, че ще се подпишат 85% от участите тези избори. Всички без ГЕРБ и ДПС ще се подпишат най-вероятно. Биха могли да се подпишат под тези предложения. Но нека да уточним някои параметри. Аз понеже следа вашето предаване и тук няколко пъти бяха лансирани идеи за някакъв тип отечествен фронт или така нататък. Той отпадна. Не, той естествено, че отпадне, защото политиката не следва този ритъм. Явяваш се на избори, получаваш доверие, пропорционално на това доверие предлагаш приоритетите на тези, с които можеш да работиш. И тук какво се получава и какво ни очаква? Една доста сложна картина, ако вярваме на различните предпрогнози. Значи, аз съм убеден, че огромната част от българите ще се произнесат за промяна, като гласуват за партии и други, извън ГЕРБ, извън ДПС. След което ще бъде в отговорността на тези партии, спрямо собствената си електорална тежест, да видят къде и какво и как могат да направят заедно. Това ще бъде тяхната отговорност. Тя се случва след избори. И сега, вие, да кажем, получавате мандата като втора политическа сила, защото... Или като първа. Или като първа. Шансът да бъдете първа политическа сила? Напълно реалистичен. Какво значи реалистичен? Ние сме в позиция и това отговаря до голяма степен и на този въпрос, дали сме били удобна опозиция. През тези 4 години, мисля, че и на думи, и на дела показахме, че сме остра опозиция от една страна
и градивна алтернатива от друга, доколкото практически на всяко предложение имаше наше контрпредложение в продължение на 4 години. Въпреки че има обвинения, нали знаете, за гласуването. Госпожа Ченал би могла да говори за това, за гласуването на състава на Висшия съдебен съвет, но хайде да не се връща. Тя също така ще обясни, че трябва 2/3 за това нещо и че бяхме поставили под въпрос или стария Висш съдебен съвет, който съвсем не беше радостен, или новия, който за мое съжаление също се оказа нерадостен. Съвсем не. Защото избра Гешев. Не само, защото не можа да реши много въпроси пред съдебната. Получава БСП мандата. С кого? Значи, и без кого? Първо, хайде без кого? Без ГЕРБ? Не, вижте, от една страна, след като сме получили, ако ще правим правителство на промяната, каквото е необходимо, правителство на нормализацията, правителство, което трябва да изгради на ново абсолютно разградените ни институции и държава, естествено, че не може без ГЕРБ, което е олицетворение на тази политика. Оттам нататък всички, които са получили гласове на базата именно на протест срещу този модел на управление, са добре дошли. Артикулирахте ГЕРБ. ДПС? ДПС. Ако ГЕРБ е пазител на системата в нейната държавна цялост, т.е. разграждането на институциите, ДПС имат не по-малко вина, а в някои области, като например съдебната система, мисля, че ДПС играят може би и водещата роля. Слави Трифонов? Той остава енигма за сега, но се позиционира, доколкото виждам от неговите послания, изцяло в опозиционната ниша. Тоест, Той каза, че не би управлявал с вас, т.е. той отпада. Вижте, вие се обръщате към нас като мандатоносители. Да, ние каним, говорим за тази хипотеза. Дали това е вече решение, което принадлежи на други. Изправи на тези, които са поканени всъщност. Изправи се Мутризон. Същото. Демократична България. Същото това, значи, той тангото се играе от двама. Ние сме БСП, единствената сила политическа, която реално може да победи ГЕРБ. А ако ГЕРБ не са първи на тези избори, свалянето от това ще бъде далеч по-лесно, отколкото са първи. Прощавайте, то е очевидно. Тоест, ние сме тези, които ще имаме шанс да го направим. Ще поканим другите, които заявяват, че го пратят. Те дали ще дойдат, вече е въпрос на тяхна воля. Те не идват и вие връщате мандата. Третата хипотеза, ако, примерно, следващ получава мандат, дали това е Демократична България, дали Изправи се, Мутри вън, или Слави Трифонов, вие бихте ли подкрепили? Добре, господин Дребджиев, как си представяте? Значи, аз ви кажа за едно нещо, вие казвате не, но обратното би било възможно. Не знам. Примерно 20 ваши депутата. Това не са сериозни неща. Ние сме политическа сила, която има политическа програма и която трябва да се отчита на своите избиратели. Готова ли е предизборната? Разбрах. Да. Готова ли е предизборната програма? Да, готова е предизборната програма и ще бъде оповестена съвсем скоро. Кога? Надявам се, следващите дни трябва да се регистрираме, след което, надявам се, следващата седмица най-накрая да часове преди началото на кампанията все пак да започнем да говорим и за политика. Нали, да, и то по същество. Много набързо, господин Зарков, тъй като трябва да говорим по същество, нали видяхте, прокуратурата отказа да разследва ВИАФОД, няма разследване за записите за къщата в Барселона, там се появява името на един и същ прокурор. Това каква оценка получава от вас? Ама вижте, ние в продължение на 2 години и половина обясняваме, че една от ключовите промени, които трябва да се направят в съдебната система, е възможността за обжалваемост на актовете, с които прокуратурата отказва да образува производство. Защото те не подлежат на друг контрол, освен вътрешно прокурорския, стигаш до върха, т.е. до главния прокурор. Ето, в такива казуси, аз не мога да знам, не знам за какво се случва, би трябвало да мога да, ако имам правен интерес за това, да помоля съда да провери дали прокуратурата действително е разследвала всички. И тази идея, за която досаждам на хората от 2 години и половина и която не е толкова интересна, колкото над главния или някакви невиждани по света институции, е ключова. Защото, нека и вашите зрители знаят, по докладите на прокуратурата, България е една от страните в Европа, и в света дори, може би, която има най-голям успех, когато вкарат делата в съда. 97-98% са осъдителни присъди. Тоест,
Проблема не е в това, което влиза в съда. Проблема може би е това, което никога не стига. С Румяна Ченалова ще говорим за това. Но преди това, отношението ви за Навални, за смазването на протестите в Русия и нещо много интересно, като говорите за съдебната система в България. Тази размяна на реплики между американското и руското посолство. Странно бе. Защото американското посолство каза, ние подкрепяме искането за реформи в съдебната система, на което припомням на зрителите, руското посолство каза, не, това са предизборни заявления на американците. Никой не е доказал обвиненията срещу Борисов и Гешев, без да ги назовават. Вижте, аз не знам дали му помагат или му пречат по този начин. На тях двамата имате предвид. Да, но един по един на въпросите. Първо, когато човек защитава идеята за права на човека, трябва да я защитава навсякъде. И дали е в Русия, в Щатите или в Китай, тя трябва да бъде защитена навсякъде. От друга страна става дума за тежък геополитически конфликт. Цялото правителство на Путин има такива, почета от Ходорковски и така нататък. Но също така трябва да се каже, че критиците на този подход подчертават известно лицемерие в начина, по който западните страни реагират на такива нарушения, когато се случват в Русия, но остават, например, катарци или Саудитски Аравии да купуват футболни отбори и си говорят с принцовете, които не са много големи любители на човешките права без проблем. Колкото до реакцията на руското посолство и на американското посолство, руското посолство в София тук, спрямо дискусия, която беше организирала американското посолство. Да, странна беше тази реакция. Много ви благодаря. Крум Зарков, депутат от БСП, ще ви поканя вас или някои от колегите ви, когато имате вече готова програма, за да видим къде са тези червени линии в пряк и преносен смисъл. За мен ще бъде чест, за колегите ми също. Благодаря.